нов хербицид в житни, нов фунгицид и изпитаните Pacific Expert и секатор. Bayer предлага схема за есенни грижи в пшеницата и ечемик, които ще ви гарантират силен старт на културите. Демонстрация на технологията видяхме на опитното поле в Горна Митрополия, заедно с участниците в тази годишната програма на Bayer Agro Arena. Здравейте, намираме се на опитно поле на фирма Bayer в село Горна Митрополия, Плевенско. Аз съм Дейвид Лалов и съм оперативен маркетинг във фирмата. На полето имаме представени трите основни култури – пшеница, царевица и слънчоглед. Като аз ще дам акцент за пшеницата и най-вече борбата с плевели, както на есен, така и на пролет. И защо е важно да се третира на есен пшеницата? Пшеницата е важно да се третира на есен и да се освободи от конкуренцията на плевелите, за да може да влезе оптимално в фаза братене, да развие равномерни и добре изхранени братя и да заложи добър потенциал за добив. Нашите предложения спрямо за плевеляването, структурата на почвата и местонахождението на полето са няколко. Като първо ще започне от новия ни продукт Матено Форте. Почвен продукт в пшеница, нещо ново на българския пазар, с което ще се борим както с всички широколистни плевели, така и технологична самосевка рапица, също така и с житни плевели, като див овес, райграс и овсига. Наблюдаваме на това опитно поле изключително добър ефект върху както житните, така и широколистните плевели. Пшеницата от есента има пространство и се развива добре. Продукта може да се прилага както почвено, така и ранно вегетационно до трети лист. При смесено заплевеляване в пшеница можем да предложим продукта Pacific Expert, който действа добре както на житните плевели, райграс, овсига, волсатка, див овес и всякакви други, така и на всички широколистни плевели, които се появяват през есента, като великденче, теменушка, овчарска турбичка, лайка и ред други. Препоръчваме го в доза 30-35 мл, зависимо от плътността на плевелите и тяхната фаза. Когато третираме на есен с противожитен хербицид за смесено заплевеляване, на пролет почти не се налага корекция. Пшеницата се развива изключително добре, успява да брати и да заложи висок потенциал на добив. И последното предложение е нашия секатор, най-мекия продукт на пазара. Когато го прилагаме есенно, той действа само за широколистни плевели, които обикновено през есента са синап, самосевка, технологичен слънчоглед, великденче, теменушка, лайка и други. Така че, когато ние третираме на есен полетата, осигуряваме чист старт на културата и помагаме да заложи оптимален потенциал за добив. Както знаете, пшеницата залага добив още през есента.